Има новини. Наводнения. И тази кола. Ще ви покажа другата, къде има наводнения. И вашето видео. Ето. Наводнения стана като истински водопад. Ето това особено. Дъжда. София. Онази град. Градуса 26 и това е. Се е наводнило от не знам и аз колко си. От Се е останалото. навълнило много и после видяхме едни пупучки. Да. Което се е свило. Това просто не е нормално. И какво ще кажете за това наводнение? Ще изпратя по новините. Ако искате да се абонирате, се изпратя в новините това наводнение. Чи това наводнение? Сега ще ходя. Тър. И Цяла улица на Кремица. да, този квартал наводнило се, вижте долу. Да. Скоро ще изключи и някой ден пак ще стане това.